Много ще на един от хората, които могат да дадат острия извеждащ пас. Мартин Моран сега с шанс да стреля. Прави го. И топката е във вратата. Равенство. 11-та минута е. Тошев срещу Кристиян Петров, категоричен централния бранител на ЦСКА във въздуха. Впоследствие Джонатан Линцет загуби от Мартин Моран. Шахредин по холда с опитите. Галин Иванов най-полезен от началото на шампионата. 3 гола и 2 асистенции за капитана на Славия. Мартин Моран, свободен в средата на игрището, успя да овладее и да потърси Крум Стоянов. Не много опции за Крум Стоянов от двата гола в неговата кариера срещу този противник. За последно пък в София двата отбора се срещнаха на 21 май 2021. Тогава Етър спечели. Моран. Колю Станев с първото докосване центрира Колю Станев. Изчистването беше от Християн Петров. На Шакич от Крум Стоянов. След това не се получи да си действия. Нито Шакич, нито Крум Стоянов. Линцет рикошет в Мартин Моран. И още един ъгов удар за ЦСКА. Да получи нужната подкрепа. Да намери Мартин Тошев, но Мартин Моран сега. Удар от дистанция в ръцете на Красимир Ковтов. Рикошет в Моран при подаването на... Освен двамата централни нападатели, с които разполага Етър и старичи треньора Светослав Петров с минало в ЦСКА с над 150 мача, шампион с армейците през сезон 2000. Въобще в 4 двубоя до момента врачани са получили 4 или повече попадения. Това стана срещу двата пловдивски клуба. Лудогорец. Още една опция при разиграването на топката. Марко Мажуга е просто неудържим за Мартин Николов от началото. Има достатъчно време да се огледа и да вземе решение. Тонев се бори и успя да стигне до топката. От кръка на Мартин Моран. Етър веднага пробва атака. Мартин Моран, той има и хубав удар. Демонстрира го в страни от вратата. Че не може да хване топката, затова я изби. Добра реакция на вратаря на Крумовград. Грубо влизане на Серкан без нарушение. Ще се опита да я центрира в наказателното поле. Ето го и неговото право. Удар с глава, спасяване на Даниел Наумов. Сериозно разбъркване. Има ли кой да прати топката във вратата? Не. Като Тибо Вилн, който се оказа ключово, за да може в последствие да Християн Петров да действа успешно. Майкъл Страда събра двама около себе си. Георги. Поредно подаване за Ивайло Димитров, който отново намери начин да играе с топката. Николов. Центриране и... Мажуга нанесе удара. После Брайан Перея добави. А в втория случай, след негово центриране се стигна до Дуспа. Това е едно необмислено действие на Конция спрямо на зон. Действие, което също спомогна за спирането на централния нападател от Хаити Мартин Тошев за Шахредин по холда. Падението реализира Галин Иванов, един от двата гола в неговата кариера срещу този противник. За последно пък в София двата отбора се срещнаха на 21 май 2000. Спас Георгиев. Добре овладя топката. Сега на неговия път Мартин Моран, който си спечели съотборник в по-добра позиция. Всеки един нападател обаче в подобни моменти трябва да има и нужното самочувствие, за да може да завърши сам. Учи от Цветанов. Мартин Моран ориентира се по-добре спрямо Християн Петров и стига централния полузащитник. Лезов попречи на Мартин Моран да стигне до топката. От това се възползва Серкан Юсин. Един интересен, хубав матч за окото. Дали обаче ще го направят, вече е друга тема.
самочувствие. Подхожда Шехердин по холода в моментите, в които може да действа с топка в крака. Мартин Моран надиграва във въздуха от Тибо Вион. Фаетон пробва да свали към Джонатан Линсет.